Василка. Този поздрав е направен за принцеса Андрея от мама Василка. Днес е специален ден, ден, който ще остане завинаги в сърцето ти. Денят, в който с усмивка и гордост изпращаш ученическите години и поемаш по новия път към своите мечти. Ай, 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 ай! Пожелавам ти винаги да бъдеш смела, красива, силна и уверена в себе си. Нека всяка твоя мечта намери своя път към реалността. Всяка трудност те прави по-силна, а всяка победа ти носи още повече вдъхновение. Запази добротата в сърцето си, усмивката на лицето си, вярата, че най-хубавото тепърва предстои. Нека животът ти бъде изпълнен с любов, здраве, щастие, истински приятели и безброй незабравими моменти. Нека тази абитуриентска вечер бъде като приказка, изпълнена с блясък, радост, танци и красиви спомени, които ще носиш със себе си цял живот. Честит абитуриентски бал, Андрея! Болса! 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 Бъди винаги гордост за своето семейство, следвай сърцето си и никога не спирай да мечтаеш. Нека Господ те закриля, дава ти сили и озарява всяка твоя крачка по пътя към едно светло и щастливо бъдеще. На добър час, с обич и най-искрени пожелания за един прекрасен живот.